Неделя, правя каквото искам. Неделя, го правя с който искам. Неделя, правя каквото искам. Неделя, го правя с който искам. Обичам на жените, късите полички, горещия пясък и морските вълнички. Такава криза е, че кифлите качват снимки от миналогодишното море. Какво да ти кажа така, супер е, по-добро от голодупе е да са две. Разбира се, че любимата ми песен е когато те няма, се чувствам най-добре. Момче, Стой далече от чашката. добре, искам бира и най-дългата сламка и да си почивам цяло лято на сянка. Да ме заспия и някой се сети да звънне. Какво става, бебо, как е? Мамо, дева. Неделя, правя каквото искам. Неделя, го правя с който искам. Неделя, правя каквото искам. Неделя, го правя с който искам. 3, 2, 1, от 0 до 100. Правя ги на едно место, какво е, брато? Гледам да почивам, работата я отбягвам. По-често пия, отколкото обядвам. Чудиш ли се кое е онова идиотче? Понеделник е, нека мръкането почне. Ще живея 100 години на сянка с пиричка, бършени картофи, цацка на виличка. Първите 5 дни след уикенда са трудни, после утешавам отчаяни съпруги. И тук ме, ако има и други. И така до момента, в който момчето се влюби.